ще отиваме, защото ще даде по-реална ситуация. Да, тя не било заредено. Де, виж. Така че да ми виждате топчетата. Приближай се нормално бързо. Задръж сега малко. Сядай. Сега, значи от тук аз ще прецеля в него точно. Давай, тръгвай. И го водя него. Виждате ли какво става до момента, в който долети топчето до него? Минава зад гърба му. Видяхте ли? Сега ще прецеля, значи под пушката му. Видяхте ли? Значи целих се точно под пълнителя. Значи така и ние преди можете да изпразните два пълнителя по един човек и да не го оцелите, ако не си преценявате дистанцията и колко и какво предварение да дадете. Чисто практически. Сега, още едно нещо. Значи, когато тича от тебе, се целиш малко над него. Когато тича към тебе, се целиш малко по-ниско. Нека да ви обясня. Целете се винаги в центъра на маса. Нямаш време за преценка. Разбираш, важното е да го удариш. Къде ще го удариш, няма значение. Центъра на масата значи ето тази зона. В нея така. Сега, нека ви покажа при тичане колко още по-трудно става. Давай, тичай. Тичай. Сега, колко да предваря? Откъде да знам? Давам едно хубаво предварение и започвам да увеличавам. Видяхте ли? Тоест, аз давам нормалното предварение и почвам тък, като на всеки изстрел увеличавам предварението пред него. Разбирате ли? Защото ако го направите обратно, имате по-голям шанс да пропуснете всички, че минат зад него. Има и схема Бъл за някой от вас, ти беше с пушка с по 4, нали така? Има схема Б, някой от вас знам, че си гледа топчета, което е тотално неправилно. Владо го обяснява абсолютно правилно как трябва да бъде. Ако си гледате топчето, има и вариант Б, ако си гледате топчето, което е тотално неправилно. Повтарям пак. Гърмиш веднъж в него и виждаш колко е разстоянието от топчето до него, в момента в който минава покрай него. И след това мога да вземеш правилното управление. Това е тотално неправилно. Казвам го за всеки случай, ако някой от вас все пак не си ползва мерното криво. Най-правилно е да стреля единствено и само. Тоест прострелваш си пушката по някаква мишена. Точно в точката. Оттам татък не мислиш за топчето. Стреляш единствено и само под точката. Не гледаш топчето какво се случва с него. Това е правилната стрелба. Когато се движи много бързо и имаш представа откъде ще мине, да пуснеш по-дълъг крет пред него и да става. Мога да мине между точките. Не става. Той води за това го обясни точно по този начин. Нарочно ви показвам защо го правим единично. Значи автоматичната стрелба е най-безсмисленото нещо. Това е такова хабене на патрони. Единственият случай, в който има смисъл автоматичната стрелба е когато нямаш идея точно. Имаш само идея за посока на врага. Даже не знаеш дали има враг там и трябва да осигуриш потискащ огън. Само тогава единствено. Първоначален контакт чуваш от някъде откъдето стрелят, откос в тази посока. Да легнат и тогава вече. Това е